Добре дошли в моя канал! Сега ще изкачваме връх Шипка. Той има 890 стъпала. Ще ги изкачим. Хайде! Не бързаме. Тук пише, че сме изминали 300 стълби. Колко още не остават? Още ни остават 500. 500 или 70 мисля, че? Да. Ако са 870, Да. продължаваме. Още 100 и ще минем половината. Както казва Брат Поле, продължаваме напред. Нали? Да. Айде. О, 500! Още 390. Май 70 бяха, ма нещо такова. Да. И най-накрая вече изкачихме 890 стъпала. Имаме още сигурно 100, може би, докато стигнем Шипка. Ще се върнем там. Им какво става? Изморих много. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Най-накрая. Изкачихме ги. И как се чувстваш? Изморена, но съм горда за себе си, че изкачих тези